по време на този матч изтече. Наистина в началото на 5 минутката Камен Георгиев имаше предимство, беше близо до отказването на съперника. След това беше в неизгодна позиция, но мисля си, че измъкна максимума от нея. Не позволи да бъде удрен безразборно, не позволи да се стига до опит за отказване и общо взето накрая докара своя съперник до безизходица. А беше не много далече от това и отново да прихване главата му в гилотина. Мисля, че в началото на втори рунд Камен Георгиев трябва да подходи с сериозна доза агресия, когато говорим, разбира се, за изправен бой. Ако двамата са на земята, се вижда, че Змарандеско, макар че Камен практикува бойно самбо и джудо, има известно предимство, нещо, което е твърде неприятно като констатация за нас. Предимството може би се яви от позицията, която взе Змарандеско и това беше благодарение на измъкването му от гилотината. Сега обаче Камен Георгиев е в по-изгодната позиция. Ето го това начало. Сайдкик, сега мощен удар с коляно право в главата на Змарандеско. Изглежда, че това е специалитет на Камен Георгиев, защото и в първия рунд видяхме тази сцена. Виждаме как Змарандеско е принуден да предпазва главата си. Сега обаче българина отново остана под своя съперник. Развой на събитията, който видяхме в първия рунд също. Интересно обаче, можем да поспорим относно физическата подготовка на Каталин Змарандеско, тъй като макар и по-активна позиция, и то в първи рунд той не я разви. Това означава, че той не е добре подготвен, поне за мен. Вярно нанесе няколко удара с дясната си ръка, но те не бяха чак толкова мощни. В някои вериги, където се практикува ММА, при подобни стойки, ако няма достатъчна активност от страна на бойците, реферите изправят двамата. За момента не виждаме някакво развитие на позицията. По принцип, боеца, който отгоре би трябвало да е по-активния. Сега трябва да се изправи Камен Георгиев, поне според мен. Може да се много неприятно коляно. Също, че състезанието естествено се провежда в Румъния и при това леко преимущество на Змарандеско. Изключително домакините все пак да постигнат успех, ако не мисли нещо Камен Георгиев, т.е. да откаже съперника си. Това е единственият начин за победа, поне според мен. Най-после сега да ги изправя или просто премества позицията в средата на ринга. Мести в средата на ринга по-скоро, въпреки че подкани преди малко Каталин Змарандеско за повече екшен. Не, всъщност ги изправи. Бе логично подобно решение, поне според мен, даже при по-опитни рефери, има предвид и Град Лотърман, по-давно ще да е факт. Удари с коляно в главата на Каталин Змарандеско. Дали Камен Георгиев няма да се възползва от това изправяне? Мощно удари с коляно. Вече на два пъти Змарандеско успя да обърне играта от тази позиция. Дано Камен Георгиев не му позволи това да се случи за трети път. Ето опита на Змарандеско. Дано Змарандеско не прихване крака на Камен Георгиев, тъй като явно изпитва болка от тези удари румънеца. И единствения шанс отново да сведе нещата битка на земята. Ето виждате, с подобни удари Камен Георгиев определено се превръща в абсолютен фаворит за победата. Усещат хората от българския щаб, че Змарандеско вече приключи с физическите запаси. Нещо, което се превърна в факт още в първи рунд, поне според мен. Много тежки са тези удари. Виждаме, че с абсолютно цялата сила на долната част от тялото си се засилва в случая Камен Георгиев. Това е изключително болезнено, мога да ви уверя. Дали Каталин Змарандеско не приключи вече с въздуха? Камен Георгиев изглежда абсолютен господар в този момент в ринга. Удари, които не попадат директно в главата на Каталин Змарандеско, но пък, уверявам ви,
нанасят му доста щети. Виждам се какъв интензитет ги нанася Камен Георгиев, нещо, което е изключително болезнено за опонента му. Той просто приключи с физическите сили, както точно констатира ти преди малко. България е на път да извоюва изключително престижна победа. Румънската публика окуражава своя човек, само че на него ми се струва, че колкото и кураж да му вкарват, вече няма какво да го спаси. Мачът отива към своя завършек. Каталин Змарандеско няма как да се изправи, или поне не показва някакви възможности да се изправи. Камен Георгиев му вкара още едно коляно. И това беше края на матча. Камен Георгиев в последните 2 минути от двобоя срещу Змарандеско просто преби от бой опонента си. Такова преимущество не бях виждал в ММА битка наскоро. Тук най-логичният глас от страна на съдиите би бил в полза на Камен Георгиев. Все пак нека не избързваме. Имаше някои моменти, в които бе в по-активна позиция за Марандеско, но като цяло тя не бе чак толкова активна, докато, какво да кажем за класата, която демонстрира Камен. Страшно опитен е той. Виждаме, че е получил неприятни натъртвания от тези удари. Повечето от тях попанаха в раменната област, но имаше и попадение в главата, трябва да признаем. Какво да кажем за последния удар на Камен Георгиев в самия завършек на двубоя. С коляно в главата на Змарандеско, който можеше дори да доведе до нокдаун. Хубаво, че проточа финалния гонг. Камен Георгиев се радва, знае, че игра много добре, но все пак нека да чуем и съдийското решение. Румънците си у дома, а там и стените помагат. Колкото и клиширано да звучи това, все пак си е истина. Да, допълнителен рунд даде сигнал за подобно нещо. Да. Допълнителен рунд, разбира се, нещо много интересно като решение. Един от промоутерите на тази вечершната гала. Това означава нови 5 минути. Аз не съм убеден в правотата на това решение. Може би са се разбрали румънци и Любо Геджев за нещо подобно. Иначе не мога да си обясня подобно решение. Разбира се, това е един чудесен подарък за феновете на ММА и в нашата страна, и в Румъния. Само че вижте какво се случва. Ще може ли Змарандеско да продължи? Той получи според мен неприятна контузия от своето ляво рамо. Така че рискува допълнително. Змарандеско няма да може да продължи този двубой, по всичко личи. Камен Георгиев е победител, въпреки че назначиха допълнителен рунд. Опитаха се да помогнат на Катерин Змарандеско, но се вижда, че той просто няма сили да продължи тази битка. Много здрави ритници на Камен Георгиев. Получи сериозна контузия в лявата ръка Каталин Змарандеско. Заслужена победа на българския състезател, заслужена победа на България в битката за Балканите. 4-3 след... Чухме и поздравлението на Камен Георгиев. След много драматични, повече от все още около 2 часа. 7 срещи, 4-3 за България. Първият двубой приключи с победа на Петър Вълков над Андрей Домитров. Втория румънците изравниха Лучиян Даниленко, победи Тодор Тодоров. В третия матч Веско Веселинов се справи с Йонуц Атудиресей. В среща номер 4 Адриан Марк преодоля съпротивата на Краси Колев, който много неприятно щупи своята дясна ръка. В матч номер 5 най-неравностойния, можем да кажем един от най-неравностойните. Андрей Стойко показа невероятна класа и победи Георги Близнаков. В шестата битка Юлиан Чиликов само с един удар свали на земята Толя Чумак, за да изравни